Я да видим сега какво очаква девичките в месец ноември. Сватба. Сключване на брак, да. Също така може да се насочите повече към духовното осъзнаване, да започнете да работите за душата си, да помагате на себе си, да се грижите за себе си. Също така може да получите много добри, мъдри съвети от мъдър човек, по-възрастен. Слушвайте се в по-възрастните, имайте слух за съвети от тях. Другото, което я да видим. Мир, хармония, баланс, щастие, любов и в работа, и вкъщи, в живота. Браво! Бъдете благословени! Айде още една картичка. Ще успявате, ще сте дейни, ще можете, ще сте в силата си. Бъдете благословени. За личната консултация пишете ми или се обадете.